Оцелях! Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, където ще играем на Hotel Insanity. Ще се пробваме да оживеем до 5 минути в този хотел и в следващия епизод на Hotel Insanity ще се пробвам да стигна до 10 минути и може да пишете долу в коментарите дали в някой друг видеоклип да си мина рекорда от 19 минути. Знам, че буквално няма никакви коментари в този канал, голяма работа. Просто ще играя на Hotel Insanity и какво може да стане до тези 5 минути. Всичко, ако питате мен. Или просто някаква жаба да дойде да ни заде ябълките. Да, знам, имаш мръсно подсъзнание. Не аз имам, а ти. Няма ли втора паричка? Трябва ли поне да има втора паричка на този етаж? Ай, стирай! Дайте ми на този етаж всички! Всички! В момента. Благодаря. Мама ти веднага отивам нагоре, на третия етаж, защото този психопат вече ще ме загубил и ще отиде на втория етаж. То не, че на третия етаж няма толкова много психопатите и сега джампскер ще ми даде. Учил се как не ми даде джампскер. Аз винаги проверявам класическите стаи, които винаги ги проверявам. Сега може ли по някакъв по-бърз начин да се намеря някаква стотинка за хляб? Не ме интересува зад вас сами. Сър, вас не ви интересува за какво съм зад вас, ма... Айде да бе! Не мога. Оставам да му ударя милион пъти, ма... Само за една ябълка идвам тука, човек! Толкова се много искам, махните се от мене! Майко, усещам как няма да оживея и до 3 минути. Защото само толкова ми остана да оживея. Сега ще постаньте ли? Майко, ще ви таковам психопатите мръсни долни. Там му мърдай, бе, човек, само... В тази игра буквално... Тази игра трябва да минава вече на един дъх. Май пара. Напух целия екран, човек.
Ай, дай ми любимото устройство, предмета. За малко ще я кажа разстройство, ма... разбрах, че какво ще я кажа. За една минута дали ще ми стигне една ябълка? Ще ми стигне, ще ми стигне. Видях пара, но не ми трябва. Таз игра минава на един дъх. Не искам нагоре. Забравих, че тази врата се отваря. Да, ти не може да се затвори. Искам да направя нещо. Оцелах!